¿Recuerdas? Ето доктор Disrespect, чак сега влиза. Що ми е толкова? Тихо, тихо. Виж просто старвайв. Нали стана по-тиха играта? Your primary objective is to kill them all. Ah, pust. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Pompey. Still alive, but that's it. XP. They are still fighting in Verdansk. Give them a chance. Oh shit. Juggernaut armor. Juggernaut armor is in. Oh. Get it secure. Juggernaut armor. What the fuck? Still alive. Хора. Къде сте? От мене. Червеното се движи. Не влизате в червеното, не влизате, бягайте от червеното. Добре, убихме тук. Той е само с помпи ли? What? Да, той е такова ще е. Колко ти Black Ops е зомбита. Оп! Контейнер протокол Level 4 актив. Watch out, Nuke! 83%, 84%. На високо, момчета! Качете се на високо! Трябва сме на хай граунда! Уцелихаме с нещо! Зомби! Уби го. Извън доктор Дисер. Оу! 10%! 10% момчета. Дайте ми някакво друго оръжие, освен помпа, моля. Има ли нещо друго, освен помпа? Май няма. Не, нашия се спомина. Това е зомби. Ще станем зомбита. Оу, шит. Оу, шит. И на мене. Има зомбита, внимай, тия са синьото, къде твърчат са зомбите. Това е нашия зомби, спокойно. Дайте се махаме, че идва това. Нищо, ставаме зомбита.
Oh, moj inglés, ¿cómo está? ¡4K! Ne, ubíjame. Ne, ne me ubíjame, živ som. Tady jste moji priateli. Vidím vy. Jít vám. Ти доктор, ти сте спектър зом. Ау, има хеликоптери, които ти стрелят. Точно на 300 метра си от мене. Тук има човек. Уби ме. Значи всички станат зомби. Плати води евент. Ето ме. Деверес ей сенем, оу, щит. 100%. Warning. Ето го! 15 секунди до нюка! Бързо, лъчо! Бързо! Скачай! Скочи! Пак скачай! Нюк! Ха-ха, доктор Дисреспект, всичко е преди тебе! I regret to inform you that Verdansk has fallen. Containment protocol has been initiated. 3, 2, 1. Oh my god. Oh shit. Zamina se. Alô.